Fisherman 42 Wallaby Way, Сидни. А ти къде отиваш? Аз отивам при Fisherman 42 Wallaby Way, Сидни. Ако ме питаш къде отивам, ще ти кажа, че ето там отивам при Fisherman 42 Wallaby Way, Сидни. Къде? Извинявай, не те чух. Fisherman 42 Wallaby Way, Сидни. Извинете! Извинете! Fisherman 42 Wallaby Way, Сидни. Знаете ли как... Ало! Чакайте! Бихте ли ми казали? Ей! Стой! На вас говоря! Моля ви, милички, върнете се! Само едно въпросче! Отплаваха! Че трябвам ще бъда при Fisherman 42 Wallaby Way, Сидни. Защо трябва да ти повтарям пак и пак? Ще ти повторя пак, ли ми умръзва? Слушай, Fisherman. Дори. Ха? Размислих. Ага. Слушай, смятам, че е най-добре, ако аз от тук нататък продължа да търся... сам. Добре. Самичък. Ага. Не че казвам без теб, само че предпочитам да не си с мен. Ха? Но ти да не вземеш да се засегнеш. Искаш да се махна? Ами не, да. Просто не мога да си позволя да губя повече време. А ти си от рибите, които причиняват бавене. Понякога това е приятно. Огромен род риби са. Туткащи се. Значи... казваш, че не ме харесваш? Не, харесвам те. Защото те харесвам, не искам да си с мен. Това е едно сложно чувство. О, не плачи. Харесвам те. Ей, ти! Госпожице, досажда ли ви? Не помня. Досаждаш ли? О, не. Ние само... Ей, случайно да знаете как да стигнем до... Отворко! Говорим с дамата, не с теб. А ти обичаш ли живи картини? Готови? Като на репетициите, господа. Познай какво е това. Виждала съм такива. Аз съм риба с нос като меч. Чакай. Риба, меч. Ало, клонът. Нека дамата познава. Къде е масълцето? На езика ми е. Умър! Видяхте? Какво? Много крака живее в океана. Да! Признава се! А кораб на пет върви напред. Плавай да не много са добри. Някой би ли ме отпътил? Някой би ли ме отпътил? Питам сериозно. Благодаря ви. Майчице. Хей, върни се! Хей, какво ти става? Какво ми става? Тук като образуват глупавите си картини, аз съм на километри от дома си. С една риба, която не помни дори името си. Обаче неприятно. Да, а синът ми го няма. Твоят син Чико? Немо. Да, разбрах. Но няма значение. В този океан просто няма кой да ми помогне. Аз ще ти помогна. Чакай тук. Момчета! Пак ли ти досажда? Не, той е добро момче. Бъдете мили с него, изгубила сина си Фабио. Да сте чували за Fisherman 42 Wallaby Way, Сидни? Сидни, ама разбира се! Нашия тет има роднини в Сидни. Нали, тет? Имам! Чули? Те знаят Сидни! А как да стигнем до там, а? Ами следвайте ИАТ. Източно-австралийското течение. Голямо течение. Няма начин да го пропуснете. В тази посока е. Плувате около... не знам как смятате, момчета, 3 левги. То ще ви отнесе право до бреговете на Сидни. Чудесно, прекрасно! Дори, благодаря ти! Моля те, аз съм си услужлива. Обичам да помагам. Момчета, благодаря ви! Дреболия, а ти разпусни малко душата, приятел! Ама вярно си е, че е малко стегнат. Чао! Госпожице, още нещо! Да? Стигнете ли пропаста, плувайте през нея, не над нея! Пропаст, през нея, не над нея. Ще запомня! Хей! Ало!